Healthy Morning продължава с рубриката Астрология е отвъд. При мен е Кирил Горанов. Добро утро. Добро утро, Даша. Много обичам понеделниците, защото денят ми започва с теб и винаги разказваш интересни и полезни неща, защото оказва се астрологията влияе на целия ни живот. Какво си подготвил днес? За какво ще си говорим? Днес ще говорим за връзката на астрологията с секса като тематика. Ей, мисля, че ще е много интересна тема за нашите зрители. Каква е връзката? Има ли такава връзка? Има, естествено. Това си е част от естествения, как да кажа, от живота. В смисъл, при всеки един човек тази тема е много силно застъпена. Всъщност има знаци, които са свързани повече с сексуалността и такива, които не са чак толкова свързани. Нали, много често битува мита, нали, за знака Скорпион. Нали, че се връзва с секса. Щях да се попитам за това. Нали, първо това нещо е хубаво да го пообясним и да го правим. Да. Защо обаче се стига до този извод, че Скорпион е свързан с сексуалността? Да, това е знак, който е свързан с магнетичността, свързан е с привличането, но той е свързан и с сливането. И всъщност има една такава грешка при самия превод, когато са работили с по-стари книги. Всъщност Скорпиона не е свързан толкова с секса като форма на удоволствие, както го познаваме, а е свързан по-скоро с процеса на правене на деца. Нали, той е свързан с сливането на сперматозоида, с яйцеклетката и тоталната трансформация, която настъпва, хормоналния дисбаланс, нали, при майката, новия живот, който се очаква. Това са моменти на трансформация. Затова всъщност Скорпиона по-скоро той не е свързан толкова с секса като нужда или като показател за силно изявена сексуалност. Даже напротив. Това е знак, който може да бъде силно сексуален, зависи от часто и от хороскопа. Може да бъде даже и асексуален, понеже е знак свързан с крайности. А всъщност знака, който се свързва най-вече с секса като тематика, е точно от срещния знак Телец. Всъщност земните знаци Телец, Дева и Козирог са основни, когато става въпрос за сексуалност, поради простата причина, че Земята е свързана като елемент с материалната част от живота и с физическите усещания. А всъщност усещанията и кефа от тия усещания идва при знака Телец. И всъщност не е важно дали си зодия Скорпион, зодия Лъв или която и да е друга зодия. Важно е какво става в втория дом на наталната карта, който е дом на Телец и колко Телец имаш в картата. Защото там е насладата от правенето на любов. Даже в миналото богинята Иштар, която е древна акадска богиня, е била повелителка на свещената проституция, така се е наричали. И всъщност нейният празник до ден днешен, той се празнува, нали, там има си хора, които си го почитат този празник, е бил с настъпването на знака Телец. Всъщност самото име на английски Easter, което е Велик ден, идва от Иштар. Easter, Иштар. Да. И всъщност той е свързан с знака Телец и с плодовитостта, с женствеността. Ако се загледаме, ще видим, че всъщност планетата, която управлява знак Телец, е Венера. И Венера не е свързана с любовта по никакъв начин. А защо би това мнение навсякъде? Това са грешки при превода. Венера е свързана с красотата, тя е свързана с удоволствията, но не с любовта. Знака, който е свързан с любовта, всъщност е знака Лъв. И той идва не случайно, защо петия дом е свързан с децата, тези към които ние изпитваме искрена на чиста любов, които сътворяваме благодарение на нашата любов. Нали? И всъщност тези три пасивни знака, Телец, Лъв и Скорпион, са много ключови, когато става въпрос за създаване на поколение. Защото те включват и секс, и любов, и зачеване. Нали? Но най-просто казано, ние тази тема ще разширим, ще говорим няколко предавания за нея. Хрумва ми сега в момента, ние говорим за сексуалността, но сексуалната ориентация на човек може също ли... Също се вижда, да. Да. В последно време, заради бума на така наречените бисексуални връзки, и на хомосексуалните. Всъщност това е цикличност. В миналото това е било нещо абсолютно нормално.
В смисъл по време на Древна Гърция. Римската империя също, Гърция. Те, римската са след Гърция. Така да, още от Гърция, даже и в Египет, даже и в Индия го има това нещо. Но то е на цикли. И всъщност най-податливи на такъв тип връзки и ориентация са хора, които имат предимно подвижни знаци. Те самия подвижен знак говори точно това за възможност и да можеш да харесаш човеки от същия пол. Има хора, които просто няма как да бъдат хомосексуални. В смисъл, в картата това си личи. И такива, които просто си им зададено. Вече, нали, има други фактори, които могат да го отключат. Тук и психологията много играе роля. Нали, къде си израснал, какво си виждал. Това също много играе роля. Но заложбите си ги има. И за хомосексуалност. И другото, което е самите фетиши се виждат. Ние ще направим една тема за фетишите според самите зодиакални знаци. Защото има хора с най-различни фетиши и всъщност те се определят от хороскопа. Може да се види какво възбужда един човек. И другото, което ми хрумва, сега връщам се пак на сексуалната ориентация, ти винаги си казвал, че това, което виждаш в картата, нали, по някакъв начин можем да го отработим или да го преживеем по-лесно и по-добре. В този ред от мисли, може ли да се отработи по някакъв начин и всъщност детето, на която карта гледаш, да си стане, не да мине към хомосексуалност или някакъв друг тип ориентация? Значи не е идеята да отработваш. Идеята е каква е средата, в която расте детето. В смисъл, то, щом трябва да стане примерно хомосексуално, ще стане хомосексуално. И това зависи и от родителите, от семейството, от връзките с в подрастваща фаза също много играе роля. В смисъл, то не е да го отработиш. Не можеш да отработваш нещо, което така или иначе ти харесваш и имаш афинитет към това нещо. Значи ние сме фера на Водолея. Водолея е много ориентиран към себе си, към това, което той иска. Той иска да е различен, той иска да е цветен. И е нормално в момента да има такъв тип пробуждане на такъв тип взаимоотношения. Връщам се, сега в момента ми хрумна този въпрос. Ти каза за сексуалността, нали, че телеца всъщност... Това е знака, който олицетворява удоволствието от правене на секс. Какви са партньорствата? Той с кой друг знак най-добре така би синхронизирал предвид факта, че носи тази сексуална енергия? По принцип, за да има силно сексуално привличане, трябва да имаме така наречените нехармонични аспекти. Всъщност те задават фона, който е свързан с възбудимостта. Mm-hmm. И по принцип това са квадратури и опозиции. Обикновено са знаци, които са с едно качество. Щом телеца е пасивен знак, другите три пасивни знака са подходящи и създават нужното напрежение, за да имаме влечение към дадения човек. И тук не говорим само да е същата зодия, може луната на човека да е в този знак, може да има по-силно натъртване на дадения дом. Но това са, примерно при телеца, това са скорпиона като опозиция и лъв и водолей. Това са четирите. Примерно при кардиналните, те са взаимно зависими, както и да ги гледате. Значи Овена с звездните, там е най-силно привличането, но и всъщност трудно стават нещата при опозициите. Нали, телец, скорпион, овен, везни. Но другите, които са за овен, това са рак и козирог, които са кардинални знаци. И при подвижните знаци, тук са близнаци с стрелец и риби с дева. Тия четири знака. Нали, но тук пак казвам, не е само слънцето. Гледа се цялата карта. И всъщност афинитетите, какво ни възбужда сексуално, се вижда през втория дом. Хората, към които сме склонни да имаме симпатии, да ни е приятно с тях, да изпитваме истинска любов, това е петия ни дом, дома на лъв. И всъщност на всеки човек петия му дом е в различен знак. Вътре има мода, няма планети, които дават допълнителни качества, които трябва да притежава партньора. А вече седмия дом, който е толкова често спряган за дом на брака и на любовта, той всъщност е дом на брака и на приятелствата. И всъщност там се засягат теми като съвместно съжителство,
най-просто казано, там са хора, с които имаме добра комуникация, обективна комуникация. Никой не говори там за секс, никой не говори за любов в седмия дом. Те са точно строго определени тематики. Но пак казвам, ще направим още 2-3 предавания, в които ще говорим и за фетишите, и за самите знаци, какво обичат да правят по време на секс. Какво мисля, че ще е интересно. Нещото, което може да ги накара, нали, да извлекат максимална полза. Полза от самия акт, така да го кажем. Благодаря ти много за този разговор. Ще те очакваме отново при нас. Темите, които загадна, наистина са интересни. Мисля, че и на нашите зрители ще са интересни и полезни. Благодаря ти. А вие, уважаеми зрители, останете с Healthy Morning.